Ръст в противоправните деяния от деца в община Враца няма. За сметка на това пък има повече нарушения сред малолетните, отколкото при непълнолетните. Това отчитат от местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни във Враца. В обсега на комисията попадат децата от 7 до 18 годишна възраст, които са в конфликт с закона. Основно местната комисия може да налага мерките, наречените възпитателни мерки спрямо децата, като най-леката е забележка и свършваме с най-тежката, която е настаняване във възпитателно училище интернат. Всички други действия, дори и настаняване в поправителен дом, се налагат от Врачанския съд. Според закона, малолетните лица или деца до 14 годишна възраст не носят наказателна отговорност. Като наказание за техните деяния се прилагат само възпитателни мерки. Докато при непълнолетните, т.е. от 14 до 18 годишна възраст, е възможно да бъдат наложени както възпитателни мерки, т.е. най-тежката настаняване във възпитателно училище интернат, или да носят наказателна отговорност. Но ограничена наказателна отговорност до толкова, доколкото те осъзнават значението и последиците от деянието си. А дали непълнолетния съзнава извършеното деяние, както и последиците от него, се доказва с съдебно-психиатрична експертиза. Според институциите не бива да се поставя прибързано етикет на престъпник, тъй като в много от случаите децата са от социално слаби семейства или растат в среда, в която няма достатъчен родителски контрол. Една част от тези деца, които влизат в конфликт на закона, които извършват противоправни деяния, ако щете, включително и откраднат един невинен шоколад, все пак укоримо е деянието. Самото деяние, че е посегнал на чужда собственост, е укоримо. От дългогодишния си стаж в сферата с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, Валери Певски сподели, че няма увеличаване на извършителите, но се забелязва друга практика. Деца в по-ниска възраст да извършват повече противоправни деяния, отколкото, да кажем, младежите 16-17 годишни. Забелязва се и друга практика, че в един момент, минавайки в по-горната възрастова група, т.е. отивайки вече в 9, 10, 11 клас на училище, почти, не почти, изобщо спират да извършват каквото и да били противоправни деяния, от гледна точка на това, че се сещат, че им предстои дипломиране, че им предстои реализация в живота. Певски допълни още, че в борбата с противообществените прояви на деца, отделните институции и родителите трябва да работят в една посока, за да има ефективен резултат. Той бе категоричен, че всяко дете може да бъде променено към по-добро, тъй като във всяко едно дете е заложено доброто.